след прехода, така наречения демократичен в България, че голяма част от младите хора, не искам да казвам всички, защото няма да съм прав, но голяма част от младите хора израстват с ценностна система, която няма почти нищо общо с духовността. Тя е изцяло базирана на материалното, което няма от една страна нищо лошо да се интересуваш от материалното. Все пак то ни обкръжава, ни го произвеждаме, но когато то стане по-важно, тогава нещата се изместват в друга плоскост. Тогава се наблюдава едно увълчване, едно желание бързо да искаш, да придобиеш, да имаш на всяка цена. Много често по престъпен начин. И такъв един човек, после вече, както казваме по-народному, той е изтърван. После няма как да го върнеш в някаква духовна пътека.